цялата къща. Прощайте, ма! Отиваме с Дейзи по работа. На пазар. Чао-чао! Жени! Ало? Гуфи, аз съм Мики. Виж, трябва ми една снимка. Ало? Ало? Гуфи! Имам снимка. Веднага ли я искаш? Чуй, вземи твой фотоапарат и... Но ти каза, че искаш снимка. Не коя да е, фотография. О, не искаш снимка, а да снимам нещо. Да, стой, да. Защо не каза направо? Аз казах направо. Добре. Гуфи ще снима, затова отиваме на пазар за твоя нов туалет. Ау, ау, хайде, Доналд, нямаме друг избор. Ау, ау, стой! Ова е пауза по седа. О, тези дрехи са ужасни. Трябва да сме облечени като Мини и Дейзи. Пробвай това. Леле, мале! Извинявай, Дейзи, не съм видял нищо. Съвсем нищо. Не, че нищо си нямаш, така да е. Е, аз си отивам вкъщи. Ха, пробните! Охо, едно към едно! Глебаш! Охо, стига си се цупил. Това е само докато Гуфи не снима. Хайде! Мислите, че ще ви се размине, така ли? Кларабел, пардон. Кларабел! Няма да ви пусна от магазина, ако не пробвате кримовете. Мини, нуждаеш се от малко цвят на устните. Благодаря! И от пудра, Дейзи! Дейзи, между нас да си остане. Може би е добре да скъсаш с Доналд. Веднага! Какво? Ти вече звучиш съвсем като него. Ужасно е. Слушай, познавам един млад хубавец. Отскоро е тук. И е лекар. Скъпа кола. Винаги ступен. А как говори? Прекрасен е! О, не като Доналд. Не се опувай, трябва да тръгваме! Чао, Кларабел! Довиждане! Мики и Доналд! Доналд! Да се махаме от тук, преди някой да ни е разпознал! Поздравления! Вие сте милионният клиент! О, супер! Кажете чизбургер! Мортимор! Мини! Вау! Ха-ча-ча! Бях сигурен, че ще дойдеш при мен. А? Да се оженим на пук на всички. Най-вече на Мики. О, и аз се полей със студена вода! Какво? Познавам този глас. Ти не си Мини. Ти си Мики. Помощ! Помощ! Но това е Мортимър Маус. Закача горкичката Мини. Ей! Ау! Кой? Ха? Ча? Ча? Пак ли ти, а? Да бягаме! Гупи! Снимай ли с това?
Не разбирам. Мики и Доналд също поискаха да им правя снимки. Ние сме Мики и Доналд и нито дума на Мини и Дейзи за това. Но Мини, не можеш да го скриеш от себе си, щом като го знаеш. Аз съм Мики. Но ти не приличаш на Мики. Облече да си като момиче. Мики обикновено не ходи така. Повярвай ми, аз съм Мики. Дейзи, кажи на Мини, че не е Мики. Аз не се бързо. Вземи мерки. Започваш да звучиш като Доналд. Аз съм Мики, а той е Доналд. Нужна ни е твоята камера. По-бързо, всеки момент ще дойда. Гуфи, побързай! Кажете чизбургер! Оп! Представи си! Милионният купувач! Супер! Няма да познаят! Оу! Тези са Мини и Дейзи! Но нали казахте нито дума за това? Тогава ние спасихме Вселената, преоблечени като вас. И президентът ни каза право. Уау, толкова усилия сте положили. Заради това старо фото. Какво мислиш, не са ли страхотни? Големи сладури. Никога не съм харесвала това. Ха, така е добре. А, ужас.